е това? Ham and cheese. Ако искате да се виждат колко хубавените, мога да направим така някаква серия лице в пари. Да напомпиш малко. И тя в главата му ли ще се спъне или в краката в главата му? Главата ми не е грубо. Краката му. Добре съм. Отдял има ли? Банка! Знаеш колко часа? Трябваш ли? Абе, не са. Извинявай! Някой от минава, ще изберем кой и леко подритва бутилката от тук насам. Просто един вид, той го е видял това нещо и просто казва пречи. Пречи на пътя, да. Банка! То сме удари.